Започва нещо издание на Бизнес Дейли, икономическото предаване на телевизия Европа и Радио Европа. Новините сега стартираме с първия наш гост и съответно и първата тема. Стоян Васов е тук при нас, който е финансов анализатор в Екзанте, България. Здравейте и добре дошли. Първо, здравейте и благодаря за поканата на господин Вучев. Радвам се, че сте тук при нас. Една тема от фарма, която е интересна, актуална, свързана с финансовите пазари и тяхното състояние, тъй като много анализатори предвиждат една евентуална криза, която може да настъпи на база много информация, с която разполагаме, негативна, за съжаление, по отношение на състоянието най-вече на големите икономики. Оттам, разбира се, и анализа, свързан с това какво предстои за финансовите пазари, но като за начало няколко думи за Екзанте България, компанията, която вие представлявате. Ами Екзанте, компанията, която аз представлявам, е инвестиционна компания, която предлага директен достъп до реални финансови активи на над 50 борси в света. Разбира се, тези финансови активи могат да бъдат от всякакъв характер, различен тип като риск, имам предвид бондове, акции, ETF-и, форекс, комодитис, злато, дори имаме и криптофондове регулирани. Общо взето цялата палитра, целият абсолютно портфел цялата с възможни палитра, активи. Абсолютно цялата палитра и всички възможни финансови активи. В България какъв е интерес всъщност към инвестирането, тъй като ние много често отваряме темата по отношение на инвестициите, но всъщност на ниво така дребен потребител или пък не чак толкова дребен, отделен индивид, какъв е интерес? Ами хубавото е това, което искам да кажа, че нашите клиенти предимно са институционални клиенти и професионални трейдери, които знаят кое е качествената услуга. Както вече казах, ние сме прайм брокер и не използваме системи от друг характер и никой няма като трето лице в нашите сделки, които се реализират. По отношение на финансовите пазари, какво можем да, така да отчетем към настоящия момент като състояние на пазарите? Аз споменах в началото, да, много хора очакват една евентуална криза. Ние чакаме вече много време. Тя най-вероятно ще дойде, разбира се, в определен момент, но е факт, че има едно така леко притеснение, може би, в по-голяма част от пазарите, пък и не само, и изобщо и хората, които като цяло се интересуват от темата. Каква е картината сега? Значи аз по-скоро ще обща така мое лично мнение по някои от въпросите, като ще наблегна на финансови параметри. Първо искам да кажа, че, както знаете, Европейската централна банка последния път отново остави лихвата на 0, основния лихвен процент, да. Т.е. да стимулира максимално икономиките в Европейския съюз, да взимат все повече кредити, бизнеса да се развива и така нататък. Въпреки това, PMI индекса на Германия трайно е под стойността от 50. Да, който показва индустриалното производство. Индустриалното производство, да. Точно така. 41,4 мисля, че беше последната стойност, което отново е много ниска стойност, а Германия се приема за една от най-силните икономики в Европейския съюз. Да, да кажем всъщност, ако стойността е под 50, това означава свиване, ако е над 50, показва точно разширение така. Развитие, дейността. Така да се, да, каже, на дейността. Също така в Италия нещата са зле, в Испания. Друго, което искам да спомена, нашумяла тема е от много време Брексита. Както знаете, Борис Джонсън се опита да направи такъв излизане, така да се каже, на Великобритания от еврозоната без сделка. За щастие не му позволиха. От Европейския съюз, да, не му позволиха това нещо да го направи. И както и друг път съм казвал, някаква сделка ще има, каквато и да е тя. Но пак сме свидетели на отлагане, възможно е отново пак да се отложи, което нагнетява ситуацията като цяло. Всъщност това напрежение до какво води по отношение на пазарите? Имаше преди ден-два един, така поне беше определен по медиите, сравнително по-голям сейф на пазарите. Естествено, в процент 2, да кажем, имаше изменение, да, което при едни по-статични пазари, които наблюдавахме в един период назад, си беше така и събитие. Абсолютно, той затова паунда беше много по-различен като движение от останалите мейджърси. Той доста падна точно заради въпроса за Брексита. След това възстанови, сега отново падна, не в тази степен, която беше тогава, но на това се дължи на несигурност. Несигурност в инвеститорите, в компаниите, в хората, което като цяло за икономиката не е добре.
Друго, което исках да спомена, е за САЩ, които са, както знаете, една от най-силните икономики. Те за 10 дни наляха 750 милиарда долара. Буквално напечатани пари в икономиката. Като при голямата криза, така последните години, 2008 година, наляха 800 милиарда, но това не беше за 10 дни. Тоест, това някакси се случи, може би, тихомълком. Тихомълком за хората, които не следят нещата. Които не следят, разбира се. Това не се говори на всеобщо слушание, защото целта на власт имащите е колкото се може повечето хора да нямат яснота. Всъщност, цялата тази картина, която описваме, до какво би могла да доведе сегашната ситуация? Да, имаме несигурност, но пък същевременно пазарите са на един изключително високи нива. Хората, които търгуват с било то с валути или с някакъв друг тип активи и облигации, в крайна сметка успяват да намерят такива стратегии, които да им донесат печалби. Тоест, всички са доволни към настоящия момент. Да, но има нещо друго, че последното заседание на Федералния резерв, те отново свалиха основния лихвен процент. Защо го свалят? Защото икономиката не може да го поеме. Като цяло основния лихвен процент е много добър инструмент, както за сваляне, така и за качване на лихвата, но трябва да се използва в точния момент. И, както казах, икономиката трябва да поеме такъв лихвен процент. И те затова наляха и тия 750 милиарда. Свалиха основния лихвен процент, безработицата е ниска, около 3,7% е в момента в САЩ. И въпреки това, икономиката буксува. Това буксуване до какво ще доведе в крайна сметка? Ами, по мое мнение, до обезценяване на долара. Все пак основна валута в света, с нея се търгуват голяма част от най-важните активи, да кажем петрола. Това нещо възможно ли е на практика, при положение, че щатите все пак си го извоювали това нещо, в буквалния смисъл на думата извоювали? Буквалния смисъл на думата, абсолютно съм съгласен с теб, това е точно така, но за да имаш един актив, той трябва да има реална стойност. Както знаеш, дълга на САЩ е огромен. И въпреки когато лихвата беше на нула, той продължаваше да расте. Това какво означава? Означава, че те не могат да се справят и не могат да връщат на време. Продължава и се гласуват ново взимане на дългове, ново, отново и отново. На 21 трилиона е към настоящия момент. Точно така. Лъжа, точно дълга така на щатите, което е ясно, ние не може да си го представим даже в парична маса, ако трябва да го видим. Много сериозна място, парична много маса. Много сериозна парична маса, но всъщност какво отношение имат тези дългове на държавите, когато говорим за държава от мащабите на щатите? Ясно е, ако говорим за по-малки държави, да кажем от калибъра на България, винаги дългът се оказва проблем в някакъв момент, но когато говорим за държава като щатите, най-голямата икономика в света, проблем ли е за тях това нещо? Според мен е проблем, защото там има голяма разлика в щатите. Има щати, които са много силни, имат сериозна икономика, софтуерни компании, инвестиции и така нататък, докато има щати, които буквално се издържат от другите. Да, както навсякъде. Да, и в един момент, както направиха с Брексита, те казаха, ами ние излизаме, ние нямаме изгода от тази работа. Защото те внасят повече, отколкото взимат. По мое мнение, това е възможно да стане и в щатите. Тоест политически проблем на база на икономическите реалности, с които Абсолютно. Разполагаме. Иначе, относно долара, аз мисля, че сега горе-долу задържа двойката евро-долар, нивата 0,940-0,950, мисля, че беше сутринта, по спомен казвам, ще задържи в тесен реч от порядъка на около 200 пипа. След това ще има едно финално поскъпване на долара, което ще бъде финално сериозно поскъпване и оттам нататък е само падане. По мое мнение, разбира се, и дано не се окажа прав с тези огромни дългове, наливания на пари, несигурност, както ти сам каза и в Германия, въпреки че... Да, всъщност, точно така това, което наблюдаваме в щатите, то в известна степен въжи в Европа, може би не чак в такива мащаби. Въжи, разбира се, защото много от има американски компании в Европа, те оперират в Европа. И по пътя на логиката, аз винаги търся логиката, първо компанията гледа да е добре там, където е регистрирана, където е компанията майка. И вече ако нещата върват в правилната посока, търси експанзия, разширяване и така нататък, докато ако не върват в правилната посока, се свиват разходите. Тоест част от
подразделенията, така да ги наречем, абсолютно, които са в Европа, биха могли да бъдат закрити, ликвидирани, за да може, за да може в щатите компаниите да вървят все пак. Да, точно така. Икономически всъщност по отношение на, на Европа как стои картината и това, което можем да кажем за стария континент, какво е тези дългове, които имаме тук, те не са в такива мащаби, но все пак проблемни ли са? Не са в такива мащаби като глобална цифра, да, като цялостна цифра. Но Гърция има огромен дълг. Както знаеш, Италия, Германия, говоря процент от брутния вътрешен продукт. Да. На Италия е от порядъка на 120 и нещо процента. На Испания също е някъде там. Германия около 67-68. Интересното е, че България е на много ниско ниво. Да, при нас процентно е 22-23, ако не беше паметта. И затова може би част от инвестициите в България стават трудно. Каква е взаимовръзката дълга с инвестициите? Еми, в смисъл, паричната маса, когато се взима дълг една държава, паричната маса, която се обръща в съответната държава, т.е. лесните пари, краткосрочни кредити и така нататък, пари кеш, наличности в каси, те започва да се въртат по-бързо. И след като се въртат по-бързо, съответно бизнесът тръгва. Основен принцип в икономиката. Все пак с един по-дългосрочен хоризонт можем ли да се нагърбиме с някакви очаквания, прогнози на база на всичко това, което споменаваме, тъй като да, от една страна имаме негативни сигнали, от друга страна, както и вече намекнах в хода на разговора, ние за тази криза, евентуално, която очакваме, говорим години наред, обаче ситуацията изглежда се стабилизира. Около 2013-2014 също имаше сериозни проблеми, прескочихме ги. Сега пак се говори за такива проблеми. Не е ли възможно отново световната икономика все пак да избута и този момент негативен? Дано да е така и дано да си прав. Но по мое мнение до 2 години ще се изясни това нещо, дали ще се случи. Период 2 години, 2 години и половина. Има ли някое събитие или нещо, на което стъпваме, за да прогнозираме по този начин? Просто самата икономика ще може да покаже дали ще може да поеме тези основни лихвени проценти, дали съответно безработицата ще намалее и бизнесът ще се стабилизира. То като цяло това е трудно да се прогнозира точно кой ще бъде този момент. Но все пак показателите, тези неща, които споменахме, те ги има и те са на лице. Значи по-скоро негативни очаквания. Дано не съм прав, по-скоро да. Негативни са моите очаквания и може би интересно е хората какви активи да търсят. Аз лично бих търсил реални активи. Тоест злато, инвестиции в... Връщаме се към традиционните неща. Традиционните злато, неща, които са доказани. Злато, имоти, да, и така нататък. Добре, благодаря, Стоян Фасов ни гостува. Финансов анализатор, един прочит на актуалната картина по отношение на пазарите, както вече споменахме. Да, от една страна имаме негативни данни, от друга страна имахме обаче и други подобни сигнали в последните години. Успяхме да преразмогнем тези трудности и проблеми. Вече предстои да видим какво още се случи в бъдеще. На кратка пауза и след малко към следващата тема.